Веднъж съпруг и съпруга решили да излязат заедно. Угасили лампите, повикали такси и сложили котката навън, за да не прави бели вкъщи, докато ги няма. Но преди да успее да заключи вратата, котката се е промъхнала през нея и избягала обратно в къщата. Мъжът влязъл, за да намери котката, докато жена му се качвала в таксито. Жената не искала шофьора да си мисли, че къщата им ще остане празна, затова жената му казала: „Съпругът ми се качи, за да каже довиждане на майка ми.“ След известно време мъжът излязъл и се качил в таксито. Той казал: „Извинявам се за закъснението.“ Тя се беше скрила по леглото и трябваше да я мушкам с закачалката, за да я изгоня изпод нея. Трудно ли ти е да кажеш, когато знаеш, че няма да видиш някой близък за известно време? Аз смятам, че едно от най-трудните неща в живота е да се спогуваш с някого, особено когато не знаеш кога ще се видиш с него отново или дали въобще ще го видиш пак. Нашето семейство се е сблъсквало с това преживяване доста пъти. Казахме чао, когато напуснахме Америка преди повече от 3 години. Децата казаха довиждане на много приятели, баби и дядовци в деня, в който се запътихме от Свещовса Шумен. Славна Бога, Библията ни разкрива как да кажем с Богом като вярващи. Мислите ли, че това ще ви бъде полезно? Преди да започнем, хайде да се помолим. Господи наш, много сме благодарни за привилегията да учим това съвършено, вдъхновено слово. Благослови тази проповед, помогни ни да бъдем послушни Твои деца. Обичаме Те. В името на Исус. Амин. Продължаваме с нашата поредица върху книгата Деяния неудържимите. Тази книга ни показва в ярки цветове какво се случва, когато Святият Дух, третият член на Троица, се спуска върху учениците и ги изпълва. Те с дързост споделят благата вест по малки, скромни селца и по най-известните градове в древната Римска империя. В рамките на няколко десетилетия те успяват да запознават най-вероятно стотици хиляди души с възкръсналия Христос. Миналата седмица пастор Триф ни разказа за една от най-успешните глави в живота на апостол Павел. В Ефес той работеше в продължение на около 3 години в един от най-езическите градове на тогавашния свят. Бог там му даде широко отворена врата за благата вест и той беше толкова успешен, че можеше да каже, и то без да преувеличава, че всички юдеи и езичници в Азия чуха Господното Слово. След вълнението, срещнато в края на 19 глава, Павел и придружителите му заминаха от Ефес. Крайната им цел е да стигнат до Иерусалим. Защо? Защото по това време в Иерусалим бе настъпила ужасна суша и много от вярващите там страдаха тежко от липса на храна. Поради тази причина Павел събираше средства от всяка от основаните от него църкви, за да благослови църквата в Йерусалим. По този начин той не само помагаше на немощните в Йерусалим, но и също показваше как ние в църквата трябва да си помагаме един на друг. Но за Павел това пътуване към Йерусалим беше по-различно от предишните мисионерски пътувания. Той знаеше, че най-вероятно в Йерусалим щеше да бъде арестуван заради вярата си. В последните дни от пътуванията си Павел бе предупреждаван от пророците в църквите, че в Йерусалим го очакват окови и страдания. Затова във всяка църква Павел не само събираше пари за Йерусалим, но той също се съпогуваше с вярващите там, напълно разбирайки, че навярно няма да ги види пак при живе. Първите стихове на Деяния 20 глава Павел споменава съвсем накратко местата, които Павел посещава на път към Йерусалим. Срещаме повече подробности за тази част от пътешествието в различните послания на Павел. Във всеки град той насърчава вярващите
взема събраните от тях милостини и се прощава с хората в църквите. В днешната проповед ще се фокусираме предимно върху Деяния 20 глава от 17 до 38 стих. А преди да се спрем там, искам да видим какво се случи в град Троада. Тази интересна история се намира в стих 7, от стих 7 до 12. Има ли доброволец, който желае да прочете тези стихове? Интересно, нали? Да си припомним, че Павел знае, че най-вероятно няма да се види пак с тези ново повярвали. Лука не казва, че Павел проповядва чак до зори и за първи път, но със сигурност не и за последен път, в църковната история някой заспива по средата на богослужението. Разбира се, не бива да обвиняваме горкия Евтих. Библията ни казва, че горната стая, където вярващите се бяха събрали, била пълна с лампи. Смятам, че топлината от лампите и успокояващият глас на апостола са допринесли до приспиването на горкия Евтих. И така, той заспива и пада от прозореца на третия етаж. Удря се в земята и умира. Но не се притеснявайте. Павел веднага слиза долу, съживява момчето, качва се пак до третия етаж и продължава да проповядва за още 5-6 часа. Каква е поуката от този пасаж? Ако ти се доспива по време на проповедта, не сядай до прозореца. Както виждаме на картата, Павел се отбиваше по много места по път към Йерусалим. Вместо да говорим подробно какво се случва във всяко едно място, нека се съсредоточим върху това какво става, когато Павел и компанията му пристигат в град Милет. Нека да прочетем стих 17 до 35 включително. Има ли двама доброволци, които ще прочетат тези стихове? В стих 17 разбираме, че Павел доплава до град Милет. Милет е на по-малко от 100 км на юг от Ефес. Тъй като градът е сравнително наблизо до Ефес, Павел изпраща няколко човека до Ефес, за да повика при него водачите на новите църкви там. Водачите идват при него и разговорът им с Павел се превръща в най-пълното поучение от апостола към раните вярващите, записано в книгата Деяния. И този пасаж предимно се касее за пастори. Но в случай, че се изкушаваш да заспиш, нека ти припомня какво се случва, ако заспиш по време на богослужението и църквата ти се намира на третия етаж. Преди да разгледаме съдържанието на разговора им, искам да забележите думичката в края на стих 17. Павел нарича тези водачи презвитери. Какво представлява презвитерът? Всъщност, думата означава старейшина и се използва за мъжете, които водят църквата. Една от най-значимите разлики между протестантската и православната църква е в назначаването на тези, които ръководят вярващите. В православието има монаси, свещеници, дякони, игумени, яродиакони, архимандрити, епископи, ексархи, митрополити и патриарси. И макар, че няма такава иерархия в наша църква, Трив си е купил следната одежда за срещата в... И защо нямаме толкова много титли в църкви и нов живот? Просто казано, тази сложна иерархия не се намира в страниците на Библията. В Библията виждаме само няколко думи, които описват водачите в Божията църква. Срещаме думите дякон, презвитер, епископ и пастор. И аз съм напълно убеден, че титрите презвитер, епископ и пастор се отнасят до една и съща длъжност. Например, в 17 Павел нарича тези мъже презвитери, а в стих 28 ги нарича епископи. И в посланието към ефесяните, Павел нарича църковните водачи пастори.
Тези три титли описват една и само една длъжност. Думата превзвитер подчертава духовната зрялост на водача. Думата епископ означава надзирател и набляга на властта на водача. И думата пастор изтъква загрижеността, която този духовен служител има за Божието стадо. Тоест, в Библията има само два вида лидери в местната църква. Има пастори, т.е. наречени презвитери и епископи и дякони. Пасторите водят църквата, като обясняват Божието Слово и съветват вярващите. И дяконите помагат на пастора, като се грижат за физическите нужди на църквата. Доколкото разбираме, така е било в ранната църква и затова е така и в нашата практика в църкви нов живот. През първи век църковна иерархия била съвсем проста. По това време имало само пастори и дякони и разбира се тези апостоли, които бяха 12-те ученици плюс Павел и още няколко мъже. Но през втори век започват да се появяват епископи, които са над няколко местни църкви. През трети век някои пастори започват да се наричат свещеници. По същото време някои епископи стават все по-влиятелни и започват да имат власт над църкви в цели провинции. И през четвърти век епископът над църквите в Рим приема титлата папа. Но в самото начало на църковната история не е било така. Хубаво е да разбираме защо имаме пастори и дякони, а нямаме митрополити и патриарси. Но в крайна сметка, днешната проповед не е върху иерархия на местната църква. Днес говорим за това, какво получаваше Павел, когато знаеше, че няма да се види пак с тези пастори. Преди всичко, Павел иска тези пастори да са съвсем подготвени да водят добре църквите, които Бог им е дал. Апостолът иска да е сигурен, че умножаването на църквите в провинцията Азия ще продължи и след смъртта му. И затова в последните си минути с пасторите, Павел им напомня как да са добри водачи. Той постига тази цел, като прави две неща. Първо, Павел предизвиква местните пастори да следват неговия пример. Може би това ви звучи малко егоистично. Все пак, в продължение на голяма част от тези стихове, Павел им припомня какъв водач е бил сред тях. Той говори за своя успех, защото разбира следната духовна истина. Ние ставаме по-силни вярващи, когато следваме примера на тези, които са по-опитни от нас. Една причина, преди която обичам да идвам тук всяка неделя, е, че мога да наблюдавам как Триф води църквата. Аз съм изумен и вдъхновен от това колко много той ви обича и колко е загрижен за вашия духовен растеж. Когато слушам и гледам него, аз разбирам по-добре как да съм добър пастор на свой ред. И един ден, ако Господ е рекал, иното поколение може да намери нещо полезно и в мой пример. Павел не разказва за своя успех в Ефес, за да се хвали. Не, той иска тези мъже да са успешни. Павел откроява три аспекта от служението си в Ефес. Той напомня на църковните водачи колко време е прекарал при тях, колко ги е получавал и по какъв начин им е служил. След бърз прочит на тези стихове ще видите, че Павел е прекарал цели 3 години при църквите в Ефес. В стих 31 той казва, че денем и нощем не престава да получава със сълзи. Павел добре разбира, че духовната зрялост не настъпва в рамките на едно богослужение. Когато бях пастор в щата Тексас, бях поканен на едно обучение за пастори. Там говорителят ни разправи как е успял да спечели над 1000 души за Христос. Той ходил от врата до врата, срещал се с хора и им чел думите, написани на един книгоразделител.
Накрая им казвал, ще се помолиш ли Бог да ти прости грековете? Ако въпросният човек се е съгласил да се помоли, пасторът веднага му казвал, поздравления, сега ти си вярващ. Ако искаш да научиш повече Христос, нашата църква се намира на еди кой си адрес. Приятели, задачата на пастора е много повече от това да убеди някого да се моли с една определена молитва. Пасторът помага на невярващите да разберат логичността и вярността на Библията. Пасторът помага на новоповярвалите да узнаят как да растат във вярата. И пасторът помага на всички нас да знаем как на свой ред можем да споделим благата вест. Какво правеше Павел, когато беше при тях за тези 3 години? През цялото време той поучаваше вярващите. В стих 20 се казва, че Павел им е предал всичко, което е полезно. Стих 21 казва, че Павел проповядваше покаяние в Бога и вяра в Исус. По-нататък се казва, че им проповядваше благовестието на Божията благодат, Божието царство и цялата Божия воля. Павел внимателно следваше великото поръчение, когато заръчва на църковните водачи да учат хората на всичко, което Исус ни е казал. Задачата на пастора, според стих 28, е да пасе църквата, да предаде всичко, което пише в Библията на хората, на които служи. Това е монументална задача. Лично аз понякога се изкушавам да говоря по същите теми всяка поредна седмица. Но да проповядвам само върху някои неща е да пренебрегна други важни теми. Ето защо обичам това, че ние имаме поредици върху цели книги от Библията. По този начин откриваме богатата разнообразност на Библията, но в същото време откриваме как цялата Библия разказва една история, а именно как Господ Бог работи, за да спаси творението си. Павел припомни на събралите се водачи не само колко време е прекарал при тях, но и колко информация им е предал. Той също припомня как им е служил. В стих 19 казва, че е служил с пълно смирено мъдрие, с сълзи и сред изпитания. В стих 33-4 спомнава, че никога не е искал сребро или злато от тях. Вместо да ги обременява със своята прехрана, Павел правеше и продаваше шатри. С парите от продарените шатри той се грижеше не само за себе си, но и също за мисионерите, които бяха с него. Това изобщо не означава, че пасторът не може да получава заплата. Напротив, Павел обяснява в 1 Коринтияни 9 глава, че е хубаво проповедникът да получава заплата за труда си. Твърдението на Павел е, че качественият пастор не проповядва само за да получи пари. Той проповядва заради страст към Господа и любов към църквата. Но в 21 век много пастори богатеят от даренията на старото. Най-богатият пастор на света има нетна стойност на повече от 250 милиона лева. Подразбира се, че ако пасторът пътува за църквата с личен самолет, значи има някакъв проблем. В голямата част от тази реч, Павел насърчава презвитерите да служат на хората, както той им е служил. Но апостолът добре разбира, че само да следват неговия пример не е достатъчно. Затова Павел също предизвиква водачите в стих 32 да останат в Бога и в Словото на Неговата благодат. Казва по-горе, че те трябва да бъдат бдителни и да препазват себе си цялото стадо от лъжи учители. Единственият начин пасторът да опази себе си и старото си от ерес е да пребъдва в Словото и в молитва. Той няма да се увлече по ересите на сектантите, ако добре разбира Библията. И вие няма да се увлечете, ако ние, пасторите, вярно предаваме това, което сме проучили в Словото, и самите вие проверявате в Библията това, което ние твърдим от амвона. За мен най-удивителното в тази случка не е думите на Павел, а какво се случва в последствие.
Забелязахте ли какво става, след като Павел им съветва? Ги съветва. Вижте какво ни казват стих 36 до 38. Като изговори това, коленичи и се помоли с всички тях. И всички плакаха много и паднаха на шията на Павел и го целуваха. Наскърбени най-вече преди думите, които каза, че няма вече да видят лицето му. И го изпратиха до кораба. Усещате ли любовта, която съществува между Павел и тези водачи? Поради тази любов, пасторите са съкрушени, че Павел занимава, защото те разбират, че най-вероятно няма да го видят пак. Аз съм убеден, че сбогуваните между вярващи са хем трудни, хем лесни. Какво имам предвид? Сбогуването между вярващите е много по-трудно, защото любовта, която споделиме помежду си, е по-дълбока от тази, която може да съществува в света. Когато ние сме свеселени от същия свят дух и когато целият ни живот е коренно променен от любовта Христова, естествено е, че ние споделиме уникални взаимоотношения. Нали има необяснима любов сред църковното смесло? Когато казваш с Богом на някого, когато обичаш толкова, няма как да не си тъжен. На 4 април, моят най-близък приятел, освен Исус Христос и Лидия, умря внезапно, докато играеше баскетбол. Рари щеше да се премести с нас в Шумен. И заедно щяхме да работим за Господа. Ние бяхме разтърсени от тази загуба. Докато Рари още беше жив, аз прекарах толкова много време с него и двамата водихме толкова много чудесни разговори. Рядко минава ден, през който не тъжа поради липсата на свой приятел. Наистина мисля, че сбогуваните между членовете на Божие семейство са страшно трудни, но същевременно те са и по-лесни. И разбирам, че това звучи като противоречие, но не е. По-трудно ни е да се сбогуваме, защото се обичаме толкова много, но също ни е по-лесно, защото разбираме непроменимата истина, че този живот е само миг и че един ден ще бъдем заедно завинаги. Всеки път, когато се простим с някой близък вярващ, обещането за това да се видим на небето става все по-сладко. Моят приятел Рари е на небето. Един ден ще го види пак. Обещавам. Един ден всички ние ще трябва да кажем с Богом, освен ако Христос не се завърне, докато сме живи. И когато настъпи този ден, обещавам ви две неща. Първо, обещавам, че ще ми е мъчно, защото се обичаме. И второ, обещавам, че ако познаваш Исус, ще бъдем заедно за вечността. Когато поставиш този кратък живот на скалата на вечността, всяко твое спогуване буквално се превръща в доскоро. Предизвикателствата ми са две. Първо, предизвиквам ви да бъдете вкоренени в Словото и да продължавате да следвате примера на страхотния пастор, който Бог ви е дал. И второ, предизвиквам ви да опазите в сърцето си неугасимата надежда, която ние в църквата имаме, т.е. вечен живот. И ако си тук днес и все още не си се е присъединил към семейството на Бога, каня те да направиш тъкмо това. Божието Слово обещава, че всеки човек, който се обръща от греха и се обръща към Христос, е спасен. Нашият грях заслужава вечна смърт в ада, а Христос на кръста изплати цената на нашия грях. Неговата смърт ни изкупи и неговата възкресение осигури нашето бъдещо възкресение. Наистина да кажеш да на Христос означава да кажеш с Богом на стария начин на живот. Но в замяна ще получиш най-великите Божи обещания и ще станеш част от Неговото семейство. Бог да ви благослови!